благодаря много на Мурсанита за професионализма. Здравейте! Казвам се Дида, долнидъвник съм. За Мурсанита разбрах от братовчетка ми. Много съм им благодарна, защото съм щастлива. Наистина щастлива с моят прекрасен нос. Красив. Мога да дишам. Аз не можех да дишам от доста време. Голям проблем ми беше, обаче доктора топ каза не. Задължително се оправи това нещо. И аз, окей, супер! Сега съм изключително доволна и благодаря много на Мурсанита за прекрасното отношение, за професионализма. Топ!